Ще си изберем аутфити взаимно. Само че уловката е там, че който е зад камерата, трябва да казва на другия човек стоп, който ще избира собствените си дрехи с затворени очи. Да, окей, ще стане. Добре. Добре, в момента започвам видеото от колата. Защото върх тая гарга откъде мина. Защото не се опитах да запиша много други видеа, но алтернативата беше тази. Именно това заглавие, което виждате. Ще правим втора част на едно от видеата, които лично на мен много ми хареса. И това беше видеото с дрехите втора употреба. Днес какво правим? Днес ще си избираме аутфити взаимно. Само че уловката е там, че който е зад камерата, трябва да казва на другия човек стоп, който ще избира собствените си дрехи с затворени очи. Ама чакай! Ти не обясни, че ще си взема дрехите с втората употреба. Не го казах? Си избираме взаимно дрехите от втората употреба. Аз за първи път влизам. Вау. Имаме огромен избор. Има мъжко. Къде? Ами... Тук, мисля, че има и... Има и... От другата страна. Аз съм изумен. Преди като правих това видео в септември месец, нямаше толкова дрехи. Много дрехи и много хора. Добре, аз в момента обикалям и търся някакви дрехи за Йоана, които тя да не разбере кои са, но нямам търпение да види кои са. Избрахме егати гадните неща. Аз съм готова. Готова си? Да. Добре. Затваряш ли си очите? Коя секция? Тук има ли? Добре, затвори си очите, аз ще опътвам напред-назад. Затвори. Тук е... А, добре. Готов ли си? Да. Като ти кажа спри, означава... Ама напред или назад? Назад. Добре. Почвай. Назад. О, това е много гано. Назад. Назад. Тук няма нищо? Да. Продължавай. О, окей. Okay. Назад. А това е много страшно, не знам що. Хайде! Назад! Стоп! Спри! Кое е? Това? Кое е това? Това? Да. Окей. Затваряш ли очи? Хайде продължаваме назад. Назад или напред? Назад. Има между другото хубави материя, които... Е, окей. Стоп. Това? Да. Окей. Okay. Добре. Харисва ли си? Да. Окей, взявам го. Добре, хайде, лана съм сега. Вау, добре, че пропуснахме това. Отиваме на секцията с блузите там. Блузите? Кой къде? Затваря очи. Да. Добре. Стоп! Тази? Не, задната. Тази? Да. Това как виждаш да не стане? Ще ти стане. Да. Да, окей, ще ми стане. Добре. Добре. Ева сега. Стоп! Това? Да. Бе, това е чист тормоз, окей? Okay? Това е чист тормоз. Стоп! Това? Да. Да,
Готов ли съм? Първият ти е готов. Жената ми се смее. Радвам ви се, радвам ви се. Старт, затвори се очите. Отвори. Затвори. Да, да, смело, смело, смело. Стоп. Това? Да. Стайка ли ще направиш? Готова ли си? Да, от тук. Затваря очи. Давай. Давай, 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 давай. Стоп. Това? Да. Да? Да. О, хамо. Харесва ли? Давай. Стоп. Това? Не. Това? Следващо? Да. Не. О, да. Е, това е. Няма да ми стане, съжалявам. Е, няма, няма вариант, който... Това няма да стане, човек. Това ще е огромно. Няма значение. Важното да ти харесва. Аз виждам, че ти харесва. Виждам го в очите ти. Нали? Добре, аз съм готова с моя втори апетит. Готов ли си да те размажа? Да ме размажеш? Да. Добре, хубаво. Мислих зверски готин апетит. Тъжен ли си? Искаш ли салфетки, нещо? Не. Добре, лана съм. Ама разбира се, където трябва, кой ми е, има много хора. Добре, ще изчакаме да ни пречим. Харесва ли ти този магазин? Та? Сигурен ли си? Да. Добре, и какво е чувството? Чувството е. Готино е, защото си взимаш хубави дрехи, които са запазени, които няма са толкова скъпи. Добре, а ти с какво си облечен? Аз съм облечен с моя екип. С моя екип, който може да си вземете отдолу от линка от описанието. Тука ли е? Да. Окей. Okay. Давай. Къде е, горе ли долу? Долу. Тука? Да. Добре. Стоп. Това? Да. Да. Окей. Okay. Покажи, какво е това? Това е, да, това е кафелек. За цирка. Хайде, ела. Готов ли си? Да. Хайде. Стоп! Това? Да. Виж, готов си вече почти за цирка. Добре. Окей. Това беше втория ти аутфит. Добре, сега това е последния. Затвори очи. Айде, давай. Идвай към мен. Към теб? Да. Давай, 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 давай. Давай, давай, стоп. Па? Да. Па? Да. Това е готино. I can't believe you've done this. На секцията, където ти ми избра. Долу места. Защото толкова ти е въображението. Не, защото просто другите нямаше толкова добре. Mm-hmm. Да. Айде, затваря очи. Готова ли си? Да. Едно, две, три. Стоп! Това? Готови сме. I'm feeling gypsy. Взехме се дъжки. Да, извинявай. Доста взехме. Ти като не видял? Какво да кажа, харесаха ми аутфитите за теб. Показваш? Да, да, да. Окей ли ако снимаме? Да, няма проблем, само ме мое срам. Добре, добре. Тръбичка? Да. Добре. Колко залагаш? Уф. Де знам? 30-40? Лева? Да, не знам. Аз предния път, като правих това видео,
Не беше всичко около 15 лева, пък взех пак 3 аутфита цели. Беше много лева. За първи път купувам от такъв магазин. И това же има ценоразпис за килограмите. Днеска сме оцелили разпродажба за 99 стотинки на килограм. Ето ми сметката. Заповядай. Чакай. Всичко това... Нямам никакъв. Аз може да имам. Чао, Лейден! Чао! Приятен ден! И до вас! Това е първият магазин, в който... 3.30! 3.30! Това бяха първите толкова учтиви хора, докато ние с камерата буквално отидахме да ги тормозим. Така че благодарим ви. Време е да си... разпределим аутфитите. Да си разпределим аутфитите. Ти те купираш ли? Да. Ти ли си първа или аз? Еми първо аз. Добре, път на дърната. Хайде, седни на журиското ми. Добре. Готова ли си? Номер една. Damn! Много готни зебрени панталонки имаш. Сигурно се чудиш какво е това. Кое? А, това. Там ще дойдат. Какво е това? Така, това е... Само една секунда да си отвържа робата. Това е моята технология. Майка мила! Ти имаш още... Сложила съм си фивичка. Иначе... Ти може да ме събереш и мен вътре? Ако махна фивичката... Чакай, чакай. Ако махна фивичката... Вау! Окей. Добре. Колко от 10? По принцип... 5 от 10. Но заради панталоните 9 от 10. 9 от 10, да. Мисля, че панталоните изиграха много важна роля. Ти какво мислиш? Къде би го носила този аутфит? Като хвърлям буклук. Аз ли съм? Не. Аз съм? Добре, извинявай. А знаете ли кое е най-забавното? Че аз вече забравих кое съм купил. Така че в момента нямам никаква идея с какво ще излезе. Дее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 ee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 
номер 2. Добре, харесват ми как правиш реклама на ни сега, но окей. Много добре, много добре. What? Какво мислиш? Бих го носила навън, като излизам да играя в квартала. В случай, че не излизам вече да играя в квартала, никъде не бих го сложила. What? Чакай, на мен много ми харесва, какво? О, добре, благодаря за промото на чашата ми. Не, ама... Де знам, какво мислиш за тия... Какво се нарича? Cargo pants? Де знам, за тия шушликови... Чакай си ги стеснял. Уууу, имаш да ги стесняш? Аз бих дал на този аутфит, бих дал 9 от 10. Отива ти? И аз бих му дала 9 от 10. Е, нали каза, че... Това, че няма да го сложа, не означава, че не ми харесва. Просто няма къде да го нося това нещо. Окей. Може пак, като идвам да фърлям бобока. Айде, отивай, сега да проверя. Така, готова съм да рейтвам. Ето ги. О, майки ми. Първо с първи атфит, знаеш кой е първия, нали? Мисля, че помня. Да. Good luck. Ще ми е нужда. Welcome. Woo! Чух, че бизнес срещата е тук. Ууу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 u
Какво мислиш? 10/10. Нали? Ела, малко не знам да те огледаме детайлно. Мисля, че доста добре ще се получи, когато отивам на бизнес среща, особено като... като... нали, трябва да правя бизнес делки. Не знам дали виждате, но всичко ми е по-мярка. Никъде не ми стиска, не се задъхвам, не е като тук да ми спира кръвта. А пък тук да не говорим, в смисъл, сега съм с кроп топ. Ама я дигни малко колата. Мое. Това е. Задръж я малко горе, бе. Ето я! Това е, ма това си е мода. Малко по-активен. Но, главно, какво мислиш? Със или без сега? Я го махни. You fabulous! Ще правим ли бизнес или не? И аз седни да видим как ще е като седнеш. Как така? Не! Така е, не как? Я да видим якичката. Не знам, ама ми изглежда все едно нещо, което Гучи може да направи. Така че аз съм напред с това. Няма да дам... 3000 долара. Да, няма да дам по трибона. Добре. Ама я си прекрасти краката. Ето така. Ще смачкам. О, да. Ще смачкам. Харесва ми много. Колко 10 с якито? 10. А без яйка? 8. О, окей. Якито внася цвят. Не знам, че съм се като ирландец. Те нали там... Я, потанцува... Мисля, че 10/10... Светозаре! Се заслужава. Тя не заслужа втори работа. За който не сте готови. Няма ли да си вземеш чантичката? Не, аз свърших бизнеса. Yes, come in! Някой да е поръчал цир балкански? Цир балкански? Да. О, yes! I like it! Добре, ама имам проблем. Тук основно не стискам много. И тук не мога да... О, то ти се отбелязва. Я, я го закупчай, можеш ли? Не, ти мислиш, че мога закупчая. Да. Дигни си малко гащите. Добре, защо всички, всеки път ми кажеш да се дигна гащите? Оп. А, може ли да жонглираш? С мандарини. Да. Сябълки, няма да сме. Не, хубавите ябълки. Понимай, мислиш, че ги стървали? Да. Язък, за ябълки. Добре ли си? Да. Това е за екстра точки. Това е точно. Не, забранявам! Искаш ли? Тия ябълки са моите. Ти би ли гледал сега за това? Това има. О! Като нови са, сега са паднали от дървото. Аладин? Не мога да повозя на моя килим, ако искаш. You know? Just saying. Добре, аз мисля, че това аутфит е много готин. Мисля, че си готов за следващия Хелуин. Като какъв? Като Аладин? Аладин не се облича така. Искаш ли ти покажа къде ти е телефон? Единственият проблем е, че тук има малки така изгорели от цигари. Сигурно предния циркаджия го е си е топял тук от цигари. Добре. Има ли разлика? Чакай, че не може да фокусира. Не мисля, че има разлика. Да. Мисля, че ти трябва една лампа. Окей. Ами, не знам какво да кажа, освен, че трябва... Не знам, твоите аутфити, човек, ти изглеждаш супер. Аз изглеждам като някакъв
Мисля, че ма тролна, че ли така? Не е така. Де, това е супер... Де, да. Твоите аутфити ти първо с последния може да излизаш навсякъде. Аз так как да издавам, къде някакво малко мисля за нормален. Нямаш да се запишеш в кастинг на Цирк Балкански. Ако не проработят щата си от тук, да. Между другото, много от вас, които гледат видеята, не са се абонирали. Над 60% от вас не са се абонирали. Така че моля ви, абонирайте се, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото и напишете долу или тук ще ви излезе кой от аутфитите на Йоана и на мен ми харесаха повече. Моите са фабулъс! А, не знам, моите... Мисля, че Аладин беше доста добър. Но да, ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, ако искате абонирайте се и... Peace.